Открих много готин трик за всички майки с малки бебета или всъщност за всички кърмещи майки, които имат кремче с ланолин в козметиката си. Моето бебе вече е на 3 месеца, не ни е необходимо кремче за разранени зърна, но пък аз имам един така доста коварен навик, когато съм малко по-стресирана, леко си чопля устната ето тук, често я разкървавявам лекичко и вече не ми помагаха обичайните неща, цикапласт, балсамчета, крем здраве, станала съм резистентна и се чудех какво да намажа така, че да мине най-накрая това, което сама съм си причинила. И виждам аз кремчето с ланолин и решавам да го тествам. Сложих си го на устните. Първо, ланолина е безопасен дори и за бебета. Не е необходимо след намазване върху гърдите да се измива преди кърмене, което за мен означава, че е супер сейф, може да се използва от всеки. И реших да си намажа устните за няколко часа, буквално така раничката, която си бях причинила, отшумя, но ми хареса и много ефекта. Просто показвам, съвсем малко намазах на пръстчето. Даже може би, за да се види на камера, трябва малко повече да сложа, но ефектът е уникален, на гланц, не мърда. Колкото и да се яде и да се пие, това нещо не мърда, уникално е, освен това подхранва страшно много устните. Така че, имате ли кремчета с ланолин, каквито идеи вкъщи, съвсем спокойно може да ги ползвате за гланц, независимо дали си разравнявате устните, както аз го правя, просто за красота.